Благодарите. Трябва да... Като снимахме сили. Добре дошъл на новия областен управител господин Григоров. Да му пожелая по пътя на вятър. Да му пожелая много спокойствие, много мъдрост. Без резки движения, едно успешно и продължително управление. Аз ще имам възможност сега да споделя някои от проблемите, за да може той от движение, както се казва, да тръгне да решава сериозните задачи, които предстоят пред него. Иска ми се още веднъж да му пожелая успех, да му пожелая мъдрост, да му пожелая екипност в работата, екипност както в дейността с администрацията на областния управител, така и с областта на с администрацията на община Русе. За мен наистина е чест и удоволствие да бъда част от вашия екип. Благодарен съм за голямото доверие, което ми е гласувано, но съзнавам наистина и сериозната отговорност, която поемам. Ви гарантирам, че ще дам всичко от себе си и ще бъда всеотдаян, както винаги до сега, в каквото и да съм се хванал. И няма да се спра, докато ние наистина не постигнем всичко това, което очакват русенци от нас. Искам категорично да ви заявя, че приоритетите на областна администрация и лично моите са всички тия проблеми на русенци, които последните месеци, години са част от ежедневието им, част от всеки един разговор. Всеки един от вас знае за проблемите с въздуха на Русе. Всеки един е запознат с задръстванията по Дунав мост, с пътя Русе-Бяла. Аз вярвам, че заедно с помощта на общините в Русенска област, с помощта на заместник-кметовите, хора с много опит в администрациите, с народните представители, ние ще успеем да направим наистина много добри дела за развитието на областта. Разбира се, много съм благодарен на господин Буржев за помощта, която ми оказва до този момент. Вярвам, че ще имам подкрепата и за в бъдеще. Заедно с всички наши медии, вярвам, че ще работим за доброто на града, както сме работили и досега. Благодаря ви на всички за топлото посрещане. Живи и здрави! Успех на всички! Благодаря.